няма да искам защита. Това е заглавието на днескашното получение, поредица от нашето разглеждане за върху Псалом 23. Когато аз ще поставя това заглавие, беше много интересно, защото обикновено това е нещо, което всеки иска. Всеки иска защита. Всеки иска протекция. Затова има полиция да ни защитава от нас. Ние им плащаме чрез данъците да ни защитава от нашите лоши навици. Дори тези, които правят лоши неща, и на тях им удържат данъци. Полицията да защити останалите хора от тях. И те си плащат за това. Искат и не искат. Всеки иска защита. Слагаме соцсистеми, камери, правим си каско, застраховки, подсигуряваме се по всякакъв начин. Някой път слагаме по 3 резета и брави на вратата за всеки случай. И тук изведнъж, с две думи, Давид казва: няма да искам защита. За какво ми е, казва Давид, защита? Като имам защитник. И Псалом 23:5 казва: приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Видите си, заобиколен с врагове, заобиколен с проблеми, заобиколен с неща, хора, ситуации, които теб не те харесват. Искат да ти изядат, искат да ти навредат. И Бог казва: спокойно, има време, дай да хапнем, нека направим една хубава трапеза. Господи, вълците! Аз съм тук, спокойно. Вълците не са проблем. Мечките! Хапни от сочната трева, пийни от бистрите води. Аз съм добрия пастир. Аз се погрижа. Ти се грижи да си хапнеш добре. Останалото го остави на мен. Така че на теб не ти трябва защита. Това, което на теб ти трябва, е добрия пастир. Така че той казва: ти приготвяш пред мене маса там, където всеки един иска да бяга. Всеки като види мечка, бяга. Като види вълк, бяга. Като види лъв, бяга. И точно пред очите на дявола, на проблемите, на трудностите, Бог казва: спокойно. Спокойно ще легна и ще спя, казва същия. То, с който пише това. Спокойно ще легна и ще спя. Защото знам, че ти бдиш и се грижиш за мен. Искам да ви кажа, че християните трябва да имат най-спокойния сън. Защото има един, който никога не спи. Който винаги е буден и който бди за нас 24/7 и ни пази. За да може да гледа. И Бог каза: искам да концентрираш погледа си върху масата и да идеш и да се храниш. И само гледай как аз те благославям. И той ни слага в средата на нашите врагове, на нашите проблеми и казва: искам да ви покажа колко са защитени тези хора. Те ядат без да ги е страх, без да имат проблеми. И вие, вълците, мечките, проблемите, дявола, демоните, магиите, тъмните неща, не може да направите нищо по въпроса. Така че би било напълно невъзможно за един овчар в Израел да заведе стадото си на пазбище, където няма дебнещи вълци, диви зверове или други врагове. Самия Давид казва, още като е бил тинейджър и е пасял стадото на своя баща, казва: идваше вълк или лъв, аз го убивах. Идваше мечка и го убивах. Младото момче. Да запази кое? Своето стадо. Така че той приготвя огощение за своите овце и ягнета в присъствието на тези врагове и след той стои отстрани и той ги пази, докато те се хранят. Така че докато те са в стадото и докато те са близко до пастира, те са защитени в протекция и защита. Но ако те се оплашат, затова страха е един от нашите най-големи врагове, ако те се оплашат, когато чуят рева на мечката и хукнат да бягат от мечката, те излизат от това обкръжение. Затова Псалом 91 какво казва? Който... Помните ли го този псалом? Много известен псалом.
И къде трябва да живеете? И ако живеете там, има ли протекция? Когато излезете от там? Но сега виждате проблема и бягате. Така че вашия страх отваря врата. И Бог казва в този стих, няма нужда да се страхуваш, няма нужда да се боиш. Някой казва, чувам тези тъмни сили, гадни духове около себе си, ужаси, болести, проблеми, трудности, през цялото време ме побиват тръпки, постоянно нещо ме преследва, постоянно нещо ме тормози, постоянно проблем след проблем идват в живота ми. И нека да ви кажа нещо. Дано някой от вас да получи откровение днес. Те трябва да са там. Всъщност, това е най-добрата тренировъчна система на Господа. Това е Божия фитнес за вас. Демоните са Божия фитнес за вас. Дявола е Божия фитнес за вас. Проблемите е Божия фитнес, Бог да ви държи във форма. Като той казва, бихте участвали в моята тренировъчна програма, има само едно правило. Не посягайте на живота им. Докато те са около мен, може да правите всичко, но не може да отнемете живота им. Така че те трябва да са там. Но те не могат да те докоснат, те не могат да те убият, те не могат да те наранят. Просто продължавате и се наслаждавате на тези благословения, като има само едно правило. Не се страхувай. Това е правилото. Само вярвай. Всичко е възможно за този, който вярва. Момента, в който дойде страх върху тебе и бягаш от присъствието на Господа. Искам да си представите картина, в която идва една огромна мечка гризли от едната страна. От другата страна идва огромен лъв, който не е ял от месец. И вие сте там на тази поляна с Господ. И виждате мечката от едната страна и Господ от другата страна и ти издаваш някакъв вик, който много направо си изкарал си акъла направо. И Господ вика, давай Миро да бягаме за живота си. И представяте ли си го това нещо? И Господ хуква с вас в луд бяг от страх. Как да стане? Може да си представите ангелите, какво стана тук? Тож беше Всевишния, той беше всемогъщия, той беше съдията, уж. И Бог го хвана, ще убе и избяга с мир от мечката. Това е невъзможно. Ако избягвате сами и оставате без Господа. Бог не обича страхливите. Бог винаги е водил битка с смелите. И Бог не беше в окопа с всички израелтяни, които се страхуваха и трепереха от Голиат. Но Бог беше с Давид да се бие с Голиат. Така че ако искате да имате победи в живота си, трябва да се изправите лице в лице с вашите страхове. И докато овчаря е там, дяволът не може да докосне живота ви. Божието дете има божествена защита, която светът не притежава. Не знам дали сте виждали, имаше преди доста години една много интересна реклама по телевизията, в която един мъж хвърля едно като паве, много огромен камък. И го хвърля срещу един, а той мъж е много така, много здрав. А там други е много такъв малък. Не знам тези, които са горе-долу на моите години. На времето имаше едно детско филмче Фреди Мравката. Дали си го спомните? Да, като Фреди Мравката е този. А другия много грамаден. И хвърля това паве, обаче павето се удря в една невидима стена и пада пред Фреди Мравката. Той хвърля друго паве и пак. И хвърля друго паве. Сякаш има някакъв невидим щит между тях и каквото и да прави този голям, страшен човек, той не може да навреди по абсолютно никакъв начин.
Така че когато се сещам за тази реклама, си казвам, не е ли така с нас? Дявол се опитва, хвърля, планините хвърлят, проблемите хвърлят, но той има невидим щит, изграден около нас и ние имаме божествена защита 24/7. Някой път ни питаме, що това се случи? Защо Бог допусна това нещо? Защо Господ направи това нещо? Защо това нещо се случи в живота ми? Защото все още не сме видяли крайния резултат. Защото все още не сме видяли Божието благословение. И ни задаваме много въпроси. Защо? Нека да ви кажа, Бог има начини, по които да те благослови. И ти трябва да преминеш през това нещо. Така че, когато ти си дете на Бога, дяволът не може да те докосне. Ето го обещанието на Псалом 91, 7 стих. Пастор Миро каза, че ако живеете под покрива на Всевишния, ще пребъдвате и под сянката, това е протекцията, сянката на Всемогъщия. И чуйте сега 7 стих. И 1000 души ще падат от страната ти, и 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Защо? Защото ти си направил Господ свое прибежище. Така че ние не търсим протекцията. Ние търсим този, който защитава. Ние не търсим благословението, но ние търсим този, който благославя. И Давид в този псалом казва, нямам нужда от тези неща, аз имам нужда от Господ е пастир мой. Нека да ви кажа, вие нямате нужда, Господ е пастир на пастор Валентин. Нямате нужда от Господ е пастор на пастор Миро. Но имате нужда той да бъде вашият пастир. Той да бъде вашият Господ. 1000 души ще падат и 10 000. Добре, ами Йов. Дявола каза, велик е Йов, благословен е Йов, здрав е Йов, всички го обичат Йов. Всички казват, ето Йов идва. Ама защо? Защото ти, Господи, си го обградил от всякъде, като с ограда. Дявол казва, аз се опитвам да го стисна и да го хвана, но до него не мога да се приближа. И Господ каза, добре, искаш да те докажа нещо за Йов. Пипни го. Но до живота му да не се докосваш. Пипни му колата, пипни бизнеса, пипни му къщата, но до него не се приближавай. И Йов по-късно го разбира и казва, от всичко, което се боях и от всичко, което се страхувах, той каза, дойде върху главата ми. И ти казваш, ами децата? Хубаво, къщата? Хубаво, айде. Йов може да имал и 20 къщи. Една загубил голяма работа. Ами децата? Знаете ли от кой се боеше най-много Йов? Най-много се боеше за децата. Защото децата му не бяха с Господа. Децата му правиха почти всяка вечер партията, пирования, напивания и подобни неща. И Йов се казва, всеки ден принасяше жертви пред Бога, Бог да има милост към тях. Но всички знаете, че всеки отговаря сам за себе си заради греховете. Бог ни каза, виждали ли сте децата на Йов? Той каза, виждали сте Йов? Той дори ни каза, виждали сте колко свята и правдива е жената на Йов? Не. Той каза, няма подобен на Йов. Не каза, няма подобен на жена му. И после ние видяхме, че Йов е сравни с светските жени и каза, ти говориш като една от невярващите светски жени. Само доброто ли да приемем от Господа или не и злото?
И се казва, и Йов не съгреши пред Господа с говоренето си. Така че слава на Бога за тази ограда. И вие имате кръвта на Господ Исус Христос навсякъде около вас. И дяволът не може да пресече тази кръвна ограда. Освен ако вие не я прекъснете с неверие. Как се поставя тя? С вяра. Как я премахвате? С неверие. Как слагате греховете на кръста? С вяра. Как връщате греховете от кръста към вас? С неверие. Молите с устата, Господи, направих този грях, направих това нещо, моля те, прости ми. И на обяд, той Бог едва не ме е простил. Какво стана с греховете? Аз се молиха, нищо не почувствах. Къде отидаха греховете? С вяра. И сега къде са? Там ли са още? Не са. Къде са? И пак са при тебе. Ти пак чувстваш, че си грешен. Пак си ги взе обратно. Къде са проклятията ти? На кръста. Аз му ги дадах, ама като си гледам деня днеска. С вяра. И сега, когато ти започнеш да действаш в страх, правим тези походи на чудесата от сетки години вече. Искам да ви кажа, няма един, не съм бил на една евангелизационна служба. Или когато дадем олтарен призив. Тук не ви ги правим тези неща в тази църква, защото ви много сте пораснали, нямате нужда от тези неща. Но в другите църкви винаги има, когато служим. Но не съм видял един път служба, където да няма хора с дух на страх. Винаги. Но Библията казва, Бог ни ви е дал дух на страх, но на сила, любов и себевладение. А съвършенната любов изпъжда страха. Така че страха унищожава всичко, което вярата изгражда. Йов каза, всичко, от което се боях, дойде върху мене. И това е нещо, което дявол би искал да унищожи кръвта на Господ Исус Христос и той иска да пресече силата на тази кръв. И това е за което ви казах, че се засмях по време на хвалението. Защото първата служба им говорих за това какво се случва не само в Англия, но на много други места. В Англия започна преди време премахване на всички стихове, препратки и думи относно кръвта в химните и в песните. В книгите с химни и песни, как се казват? Песнарки. И казаха така, че песните ни са много кървави. И много проповеди на пастори са много кървави и говорят само за кръвта на Исус. Аз помня, един път пуснах филма на Мел Гибсън в църквата, части, и хората, ужас, не искаме да гледаме това, има много кръв. Да, ама тая кръв те прави. Да, кърваво е. Но тази кръв те прави повече от победител. Тази кръв прощава всичките ти грехове. Ако няма кръв, няма рана. Няма рана без кръв. Исус проля много кръв, за да бъдеш изцелен в неговите рани. Да, филмът е ужасен. И Мел Гибсън много добре е пресъздал точно това, което е било. Не е имало порязване от нокът. Или паднал Исус и се е наранил коляното. Но е бил бит жестоко. И имало много кръв. Но тази кръв прощава всичките ти грехове. Тази кръв изцелява всяко едно твое беззаконие и те прави да бъдеш по-свят от абсолютно всичко. И нито един от твоите грехове не се помни заради тази кръв. И тя е твоята протекция и защита. Дори в България имаше много църкви, даваха това, дайте да махнем тази кръв. Заради нашите приятели не вярваш, нека да махнем. Но без кръв нямате нищо. Кръвта е славното Евангелие, което ние проповядваме. И Библията ми казва в Евреи 9:22, че според закона всичко с кръв
се очиства, и чуйте, и без проливане на кръв няма прощение. Махнете кръвта от песните. Нямате нищо. Няма кръв, нямаме нов завет. Защото Исус каза, тази кръв се пролива за новия завет. Празна дума, празни обещания. Нямаме завет, който е валиден. Нямаме завет, който е подпечатан. И нямате абсолютна сигурност, че това, което пише в новия завет, е истина, ако няма проливане на Господната кръв. И ти можеш да казваш, Господи, прости ми, но не си простен, ако няма проливане на кръвта. Господи, изцели ме, няма изцеление, ако няма проливане на Божията кръв. Не можеш да преминеш от проклятие към благословение, ако няма проливане на Божията кръв. И нека да ви кажа, кръвта е всичко, което ние имаме. И светът се опитва да осигури защита според всякакви други начини. Но Божите хора не осъзнават каква сила те притежават. Ако Исус живее вътре във вас, вие имате сила, която е нереализирана, неизползвана. Имате защита от абсолютно всякакъв вид, срещу абсолютно всяко едно нещо, боли, слабост, немощ, проблеми, трудности, изпитания, изкушения, каквото и да е било. Не ме разбирайте погрешно, дяволът все пак ще се опита да скочи върху вас. Много често има хора ме питат, пасторе, дай една молитва, дявол да не ме притеснява. Само ме атакува този дявол. Само ме преследва този дявол. Не може ли без дявола? Викам, може да знам една молитва. Не знам дали ще ти хареса. И не знам дали си готов духовно да я приемеш. Давай, коя е тя? Господи, времето му свърши. Вземи го. Защото само в небето дявол няма да ви притеснява. На всяко друго място. Ама само чувам, мисли чувам, сънища, това, онова. Няма ли начин да ни чувам този дявол? Има, бе. Небето. Дай да се молим и обаче, като питаме, никой няма желание за тази молитва. Уж всички искате на небето да ходите, обаче желание за тази молитва няма. Така че не може да спрете мислите. Не може да спрете атаките, не може да спрете проблемите, не може да ги спрете тези неща, но не е нужно да позволявате на тези неща да останат във вашия живот. Така че дяволът ще се опитва, но той не може, ако ти не му позволиш. И веднага, щом почувствате първите симптоми, кажете, дръж се, дяволе, защото аз съм изцелен в раните на Исус. Аз съм изцелен. Всъщност, християнин не може да бъде обладан от демон и демон не може да дойде да живее в живот на християнин, ако християнина не му позволи. Или не става без да искаш. Не става, минаваш просто покрай някакъв блок и изведнъж това е редица от компромиси и редица от проблеми, които ти си допуснал в своя живот. Защото Бог казва в Изход 23-25, аз ще премахна болестта от теб. Така че когато дойдат тези симптоми, когато дойдат тези мисли, това е твоята битка в духовни места, да не позволяваш тази мисъл да те завладее. И в момента, в който докторът ти каже нещо, ти моментално да кажеш, Изход 23-25, аз съм Господ, който те изцелявам. Аз ще премахна болестта от сред тебе. Същия Господ, който те изцелява и той каза, аз съм Господ, който те освещавам. Как имаш вяра, че Бог те освещава, пък нямаш вяра, че Бог те изцелява. Аз съм Господ, който прощава всичките ти беззакония и ще ти покажа спасението, което върша. Нека да отидем в Псалом 103 от 2 до 3 стих. Там казва Давид пак, благославяй, душе моя Господа, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония и изцелява всичките ти болести. Вярваш ли в това? Да, вярвам, ама...
Дали са всички беззакония? Може би от всички 100 греха, дето извърших тази седмица, Бог ме простил 99 и останал един. Това е наградата на един грях. Смърт. Две думи. Може да си представите, отивате на съд и съдията ти казва, ти си убил човек и си карал пиян. Така че ние ти прощаваме това, че си убил човека. Но има един проблем. В този щат или в този окръг шофьор, който кара пиян, се наказва със смърт. Но радвай се. Поне от едното си оправдан. Но и двете, дали едното или второто, резултатът е какво? Аз ти простих, сине мой, 99 греха, но то, с който остана, ще вкара в ада. Така че Бог не прощава 99 и един да оставя. Бог прощава всичките ти беззакония. И искам да видите тук връзката между прошката и изцелението. И изцелява всичките ти болести. Така че вие го имате в себе си. Вие го имате, той е там. И може да имате хора около себе си, които се занимават с окулт, с черни магии, с муски, с заклинания, с тъмни сили, с магьосничество, но вие не е нужно да се страхувате от това. Имаш нещо в себе си, което магьосничеството и черните сили те не могат да докоснат. Имаш божествена защита. И когато Бог извеждаше своя народ от робството, от Египет, ангела на смъртта трябваше да премине през цялата земя, за да убие всяко едно първородно. Всяко едно. Във всяко едно домакинство. Всички първородни. И Мойсей каза, чакай малко. Сега, ти ме прати да ги освободя. И сега ще убиеш на тези хора всички първородни. И Бог каза, Мойсей, не се тревожи. Аз ще се погрижа за своите си. Иди и кажи на моите хора да вземат едно агне и да му прережат гърлото. И да изсипят всичката кръв в този леген. След това да вземат исоп, да потопят този леген и трябва да отидат да намажат праговите, вратите, основата на цялата врата и да остават белек от кръв. Господи, извинявай, има проблем. Кажи, Мойсей, имахме съвещание вчера и ние решихме да махнем думата кръв от нашите песни. И говорихме с проповедниците да махнем думата кръв от проповедите. Защото когато египтяните ни чуят, има и друг проблем. Какъв е Мойсей проблема? Много от тях ни ядат агнешко. Какво ще правим? Бог каза, не само трябва да сложите кръвта, но месото от агнето трябва да го изядете и до сутринта да не е останало. И всеки от членовете на семейство трябва да яде това агнешко. И това ще ви остави завет за всички поколения, всяка година да празнувате този празник и да го правите по този начин, че аз съм ви освободил. И Господи, вегетарианците какво ще правят? Моли се да нямат първородни.
Бог не даде нито едно изключение. Да, аз ще го направя по моя начин, няма да вярвам в кръвта. Аз ще го направя по моя начин, няма да сложа белега на кръвта. Тая вечер и той ни каза, вземете овена, вземете старата коза. Той каза, вземете невинно агне. Сладко, мъничко, красивичко, без недостатък и от всички агънца, които изимаш. Ма Господи, това е любимото агънце на дъщеря ми. Как? Дъщеря ми няма да ми го прости цял живот. Някой път ние, когато четем дадени стихове, ние не влизаме изцяло в дадената история. Какво преживя всяко едно семейство в този ден да защитат семействата си? И обаче, когато дойде ангела на смъртта, когато дойде проклятието, когато дойдоха болестите, когато дойдоха проблемите, когато дойдоха всички тези неща и виждаха знака на кръвта на агнето, те ги отминаваха. И всяко едно първородно в Израел беше запазено. Така че може да има хора, които не харесват кръвта. Може хора, които да не я одобряват, но без кръв няма прошка. Без кръв все още сме в греховете си. Без кръвта на Исус няма спасение за нас. И той казва, когато ангелът на смъртта дойде и види кръвта, той ще те премине. Или той ще мине зад вас. На български много думата Пасха ни означава, няма толкова силно значение. Да кажем Пасха, някакси ние можем да го проумеем. Прямо на английски е много интересна думата. Означава точно преминаване или прескачане, пасовър. Той идва и те прескача. И отива в следващата къща. Идва и вижда кръвта. Казва, този е защитен. Нямам право да го докосвам. И той го прескача. Не е ли красиво? Агнето на Господа. Божия агнец, който е пожертван за греховете на света, е Исус. И тази невинна кръв на това невидно агне защитава всички най-виновни хора в целия свят. И смъртта не може да те докосне, болестта не може да те докосне. И най-опасният враг на всеки един вярващ, на всеки един християнин е грехът. Зад всеки съсипан живот, зад всеки развод, зад всяка една война, зад всяко болнично легло, зад всеки проблем в този свят е кое? Грехът. Грехът е това нещо. Така че има едно нещо, обаче, което грехът унищожава. И това е това нещо, грехът. Но чуйте, грехът е победен враг. Нека отидем в Римляни 6:14, защото грехът няма да ви владее, защото вие не сте под закон, а вие сте под благодат. Има много книги, последните 10 години се написаха за благодата, за супер благодата. Но много бъдете внимателни там, защото благодата не е небесно разрешение от Бога за живот в грях. Павел казва, тогава защо? Да използваме ли свободата си да съгрешаваме? Той казва да не бъде. Да, ние сме свободни чрез благодата, но не да съгрешаваме. Всъщност благодата трябва да ни накара да живееме по-свят и посветен живот. Но това не означава, че ви няма да се изкушите. Така че без значение кой си ти, колко намазан, помазан пророк, пастор, там епископ, какъвто и там да си. Няма значение колко силно се движиш дарбите на Святия Дух, какво помазание има върху тебе, ти ще бъдеш изкушен. И всеки проповедник, служител, всеки вярващ, младеж, дете, ще бъде изкушен. Но нека да ви кажа нещо, да си изкушен не е грях. А ако да си изкушен е грях, тогава Исус е с грях. Защото се казва, че във всичко бе изпитан и изкушен,
но пак остана без грях. Изкушението означава, че греха минава близко до тебе и до твоята врата, но ти решаваш да не участваш в него. Така че всеки ще бъде изкушен. Аз съм изкушаван постоянно. Вие сте изкушавани постоянно. Но това не означава все още, че ти си грешен. Аз съм грешен, затова постоянно изкушение идва в живота ми. Това не е вярно. Исус се каза, във всичко беше изкушен. Но грях е да се подадеш на изкушението. И Бог е вложил във вас нещо, което е много по-силно от изкушението. Нека да отидем там. 1 Коринтияни 10:13. И когато се говори за изпитание, си има в предвид и за изкушение. Никакво изпитание не ви е постигнало или не е дошло върху вас, освен това, което може да носи човек. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде изходен път. Така, защото да може да го издържите. Или всичко, което е допуснато във вашия живот, е нещо, което вие може да издържите. И как ще го разберете? Трябва да имате вярата, че Бог е верен. Когато кажете, Господи, ти що ми даде повече, отколкото мога да нося? Базирано на този стих, вие все едно казвате, Боже, ти не си верен. А тук пише, понеже Бог е верен, Той няма да ви даде по-голямо от това, което вие може да носите. Така че вие имате власт над греха. Грехът няма власт над вас. Вие имате власт над Сатана. Сатана няма власт над вас. Вие имате власт над проблемите. Проблемите нямат власт над вас. Така че имате власт над най-големия враг на света. Това е греха. И не говоря за изневярата, и не говоря за пиенето, за алкохола, не говоря за наркотиците, не говоря за порнографията, за хазарта, за мъжки, женски проститутки, мъжки, женски стриптиси или всякакви неща, които могат примерно да ви дойдат на ум като нещо грозно, непочтенно и лошо. Защото някои от вас не биха вкусили подобни неща. Не биха вкусили. За Америка се казва, че най-християнският щат е Тексас. Всички вярващи искат да живеят в Тексас. Основното нещо в Тексас са ресторантите и църквите. И всичко, което хората правят в Тексас, е да ходят на ресторанти, на работа и на църква. Когато излезеш в неделя на обяд, всички улици и магистрали са празни. Всички са на църква. И като свършат църквите, всички ресторанти са пълни. Там е много хубаво място да се занимаваш с ресторански бизнес. Защото християните обичат след църква да се събират заедно. Пълни са ресторантите. С вярващи. Така идват с голям... И много хубаво си сервитьор там. Те идват с голям кеф, напомпени с вярата, благодарни на Бога и остават тлъсти бакшиши. Да, защото пастор им казал, отидете там да свидетелствате на сервитьора и да не забравяйте да оставите бакшиш. Нали, по-хубаво да ви благославя, особено да кажа, Господи, нека този да ни идва повече в нашия ресторант. Така че това е основното в Тексас. Чрез закон няма казина никъде. Забранено е. Хазарта е забранен. Никъде в целия Тексас няма нито едно казино. Има цели градове, казват им сухи градове, където не се продава никакъв алкохол. Бира не можеш да си вземеш. Сигурно и боза няма да продават, ама не знаят какво е бозата. Цели градове, където не се, нито магазин, в бензиностанция, хранителни магазини, няма капка алкохол, не се продава. И това е супер място за такива вярващи, нали, някакво да изкуши. И климата лято е толкова кофти, че почти не можеш да видиш хора на улицата. Така не можеш да се разходиш из улицата и да видиш, примерно, някой съблазнителна жена и да се загледаш.
Няма. Там, ако видиш човек, кажеш, човек. Всички са по колите си, на климатици и в ресторантите. Имах църква в Лос-Анджелес, която водих, и едни хора от църквата казват: пасторе, бяхме във Вегас. И минахме по главната улица, те му вика Стрипа, минахме и направо се прибрахме. Викам: защо бе? Ами навсякъде пише казино, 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 казино. Всеки хотел казино. Как ще влезем в казино? Дявол е там. И аз викам: добре, що не минахте от задната страна, защото отпред е казиното. Но отзад имат и друг вход. Има забавления и за деца, и за семейства. Има много хубави ресторанти, много хубави центрове вътре. Ако отидеш в този хотел Венишън, вътре има реки, има гондоли, пеят опера, големи площади, много хубави ресторанти и най-различни неща. Има ли? Викам: има, бе. Но те са вярващи. Като видяли надписа казино, давай да бягаме за живота си. Видят име стриптиз бар, давай да бягаме за живота си. Дискотека, давай да бягаме за живота си. Така че много християни, когато видят такива фрапантни неща, те ще бягат. Твой приятел казва: дай да оберем банка. Не, аз съм християнин. Дай да оберем някой християнин. Добре, за това съм за. Така че ние бягаме от големите неща. И някои от вас не биха се изкусили за нищо на света от подобно нещо. И говоря за това, което искам да ви кажа, е нещо съвсем различно. Защото основата на греха не е това. Основата на греха не е, надявам се ме разберете правилно, основата на греха не е дали тази вечер, когато жена ти заспи и няма никой вкъщи, ще си пуснеш да гледаш порно. Или жена ти е на почивка и ще отидеш да си намериш любовница. Или никой няма да има от вярващи във фабриката, в която работиш, и ще вземеш нещо, което не е твое. Не говоря за това. Защото първоначалният грях не беше това. Виждате ли, Адам нямаше любовница. Адам не гледаше еротични материали. Адам не отиде до Мексико да си купи 1 килограм хероин да се надруса. Адам не отиде да си купи цяла каса уиски да се напие. Той не отиде да открадне нещо, не отиде да наби съседа си, не отиде да му открадне колата, не отиде да направи някоя порочна или нечестна бизнес сделка, не взе пари от никой, не открадна. Нямаше такива неща. И ако говорим за основата на греха, греха не се състои в това. Всички тези неща са последица. Така че какво направи за Бога Адам и Ева, че да предизвикат Бог да ги изгони от Едемската градина? Какво беше това нещо, което докара това грехопадение върху цялото човечество? Какъв беше този грях, който те... Нека да ви го кажа. Основата е да кажеш да, когато Бог казва не. И да кажеш не, когато Бог казва да. И Бог каза: не яш от това дърво. И Адам каза: не, ще ям. Това беше греха. Бог каза: не яш от това дърво. И Адам каза: не, ще ям. От другата страна беше дявола. И дявола каза: яш от това дърво. И той каза да. Така че тук е мястото, където е избора да избереш твоята воля пред Божията. Това е основата на всеки един грях. Основата на всеки грях.
И много просто. Бог казва да, ти казваш не. Бог казва не, ти казваш да. И връщайки се сега чак до тази едемска райска градина рая, какъв беше този първи грях? Неподчинение. Така че основата на всеки един грях, който вие ще извършите някога в живота си, е неподчинение. И Бог каза, всичко, което бихте искали тук в тази градина, всяко дърво, всяка трева, всички животни, всичко това, което аз съм създал, Бог каза, заповядайте на делото на ръцете ми. Всичко е ваше. Но това дърво, и то е ваше, но няма да идете от него. Но не яще от плода на това дърво, което е в средата на тази градина. И дяволът каза, яш. Яш. И ще бъдеш като Бога. Ако ти го направиш, ако ти не се покориш на Бога, това означава, в момента, в който ти решиш, че няма да се покориш на Бога, това означава, че ти вече не се боиш от Него. Това означава, че ти си мислиш, че си повече от Него. Защото трябва да си абсолютно безумен. Да се разбунтуваш срещу такава стихия. Направо трябва да си загубил ума. Да тръгнеш срещу Господа. И Ева каза, господин дявол, може ли да каже нещо? Да, но Господ каза, или тя не го направи от незнание. Тя го направи в пълното си знание. Тя каза, да, но Господ каза, че ако направим това, ще умрем. И дявола, няма да умреш. Няма да умреш. Давай, ако не опиташ, няма да разбереш. И Бог каза своето слово. Всички тези истории в Стария Завет са ви написани за ваша поука, за наставление, за обучение, за да не се налага вие да преминавате през тази мъка и агония, през които преминаха тези хора. И това ми е най-любимото. И го чувам от много християни. То пише така, аз искам сам да опитам. Ако си чупа главата, искам да се чупа, защото аз съм го преживял, а не защото с две думи тия глупаци в Стария Завет са го преживяли и са станали малко по-умни. И това го правим отново и отново. Така че това не е нашия грех. Непокорство към Бога. И те го направиха. Така че кой е първият грех? Кой е първият грех след всеки следващ грех? Това непокорство отключи врата за всички останали грехове, които се случиха в техния живот. Непокорство, неподчинение. И това е най-честният грех и най-големия грех. И вие ще откриете, че около вас има грехове, има изкушения през цялото време. И вие не може да избягате от тези грехове, не може да избягате от това изкушение и не може да се скриете от този грех. Дори в манастир да се заключите и там ще ви намери този грех. Дори да избягате в някоя най-дълбока гора и там ще ви намери този грех. Не може да се скриете. Но имате щит, вие имате невидим щит. Така че близките ви могат да бъдат победени от този грех, но грехът няма да владее над вас, защото вие сте под благодат. Защо? Защото като християнин ти трябва да разбереш, че ти си разпънат заедно с Христос и не вече, казва Павел, не вече аз живея, но Христос живее в мене. И сега, ако аз живея свободен от грех, не Валентин го прави, не Диана го прави, не Миро го прави, не Ани го прави, не. Не могат те да го направят. Валентин не може да се съпротиви срещу греха. Валентин не го прави. Не може. Защото Валентин
е на кръста. И трябва да го разбереш това. Валентин беше разпънат. Заедно с Христос. И понеже Христос е разпънат и Валентин е разпънат, вече Валентин не живее, но Христос живее в него. И аз живея живота си чрез призмата или чрез вярата и чрез начина си на мислене, че Христос живее в мен. И докато аз не взема да умра, тази семето да умре, за да може да даде плод, ако аз не взема решение, че съм умрял към себе си, към моето аз, първо трябва да умрете, за да може да стигнете до Гецемания, където да кажете: Отче, не моята воля, но нека твоята воля да бъде. Вече не може да има твоя воля, защото ти си умрял. Колко умрели хора в ковчега сте виждали и да казват: жаден съм. Имат ли воля умрелите хора? Нямат. Кой умрял човек има желание за живот? Няма нищо в него. Той е мъртъв. И затова, ако трябва да си мъртъв към греха, трябва да умреш към себе си. Така че Исус, говорим сега за Исус, възкресяваше мъртви, изцеляваше болни, Божия дух беше в него, той знаеше кой е той знаеше, че е Божия син, знаеше за какво е дошъл, знаеше мисията си, знаеше призива си, знаеше, че трябва да бъде убит, да бъде мъчен и да отиде, да се върне обратно при Бога, откъдето беше излязъл. И въпреки това, той трябваше да умре в Гецемания. Ако той не беше умрял в Гецемания, той щеше да се пречупи някъде по пътя човешката му природа. Но в Гецемания той се моли с една много важна молитва и той каза: Господи, не ми се умира. Знам, че обичаш Диана, но Диана се оправя сама. Парафразирам, не пише точно така. Но как ви ще им разтълкувате тези думи? Ако е възможно, нека да не пия от тая чаша. Ако е възможно, нека да ме отмине страданието, нека да ме отмине кръста, нека да ме отмине тази участ, въпреки че той е Бог и знаеше. И там беше битката му. Толкова усилена молитва, че челото му се напълни с пот и пота се превърна в кръв и порите на челото му почнаха да пускат кръв. Толкова голямо беше това напрежение. Там нещо в него умираше. И до 3 пъти се моли за това нещо. И той каза: но нека не моята воля да бъде, но нека твоята воля да бъде. Там той спечели победата. Защото в това нещо идват всички други праведни дела или идва всеки друг грях в нашия живот. В момента, в който кажем: Господи, гледай се работа, аз знам как се правят нещата. Просто стой, гледай, учи, вземи си води записки как ние правим нещата на земята. И нека да ти кажа, няма да бъде така, както ти искаш. Ще бъде така, както аз искам. Днеска съм решил, че няма да се моля и няма да се моля. Днеска съм решил, че няма да ходя на църква и нека да ти кажа, няма да отида. Днеска съм решил, че няма да служа, няма да служа. Нищо не можеш да направиш по въпроса. Стой там, учи се. Какво се казва непокорство? И оттам идват всички други грехове. Всеки друг грях започва, това е основата. Така че, нека да ви кажа, цигарите не са проблема, алкохола не е проблема, марихуаната не е проблема, алкохола не е проблема, чуждите жени не са проблема. Чуждите мъже, стриптиз баровете не са проблема, порнографията не е проблема, кражбата не е проблема, да излъжеш някой християнин не е проблем, да му събуиш и долните гащи не е проблем. Да го обереш не е проблем. Да го набиеш не е проблем. Никакъв проблем не е. Проблема е друг. Нямаш страх от Господа. Това е проблема. Казваш: не ме интересува ти какво мислиш. Важно аз какво мисля.
И оттам се навръзват всички тези неща. Ако теб ти грижа Исус, какво мисли? Много от нещата, които правиш, никога няма ги направиш. Така че не е важно какво. Трябва да умреш. Тогава кой е? Кой беше разпънат? Христос беше разпънат. Той, който живее в мен. Така че никога не се изправите и не се хвалете, независимо каква ви е позицията и колко време сте като вярващи, колко сте добри, и колко сте силни, и колко сте над греха, и колко сте над изкушенията. И да ми казваш, това за мен е проблем, аз мога да си играя с това изкушение. И знаете, това е големия проблем и на младите хора в нещо време. Те слагат граници и казват, ние може да отидем заедно на почивка, не сме женени, ще спим в едно легло, но нищо няма да правим. Искам да го обясните на жена ми това нещо, на Иванка. Представете, отивам днеска на Иванка. Тя тук ли е с децата? Тя май с децата. Иванка, ви сега, взех си отпуска, обаче долу в хода имам една много красива комшийка. Аз нищо няма правя с нея. Обещавам ти. Ще отида с нея на почивка, ще спим в една стая, ще спим на едно легло, но нищо. Просто слагаме граници. Диана? Пускаш ли го, Васко? Ти си много крайна. Виж какво прави Диана. От страх няма да отиде. От страх няма да отиде. Ама той ще обещае, бе. Граница ще сложи човека. Не става, значи не работи това нещо. Значи ако не работи за вас, не трябва да работи и за другите. Защото ти няма как да ми обещаеш, кои младежи, които ме слушат, че той мъж стане твой мъж. Ти можеш да искаш, ма след една седмица той да не иска. Може и 2 часа преди сватбата да каже, дойде ми акъла в главата, размислих. И какво? Ти си спала в едно легло и той казва, размислих, ще се оженя за твоята братовчетка. И сега ти си спала на едно легло. Пастор, ние сложихме граници само да се целуваме. И сега какво? Ти си целувал мъжа на братовчетка си. Кофти ситуация. Така че откъде дойде това нещо? Това ли е основният грех? Това не е основният грех. Основният грех е, че преди да решиш да правиш това нещо, ти ни попита Господ. Господи, каква е твоята воля? А каза, ти не искаш да ходя с нея на хотела, аз ще отида. Но за да съм горе-долу в правилни граници с теб, ще си поставим граници, които не можеш да спазваш. Така че не казвайте, аз съм като другите. Не бъдете той фарисей, който се молеше и до него беше бедника. И фарисей каза, Господи, благодаря ти, че не съм като него. Но аз съм праведен, аз съм благочестив, давам си десятъка, давам си даренията, правя това, това и това. А виж го този грешник. А грешника се биеше в гърдите и в главата и се скубеше и казваше, Господи, прости ми на мен грешника. Винаги знайте, защото ако ти знаеш, че си слаб от дадено нещо, ти ще се пазиш. Но когато си много сигурен, ти не се пазиш. Така че, ако се хвалите с някого, казва Бог, хвалете се с Исус. Ето е голямата тайна, която Павел научи. Той казва, преди бях жив за греха и мъртъв за Бога. Сега съм мъртъв за греха и жив за Бога. Преди бях негодник и мръсник и лош, точно като теб. Но сега съм спасен. Старата ми природа е премахната, защото е разпъната на кръст. Аз съм разпънат, аз съм мъртъв, но въпреки това живея. Хем съм мъртъв, хем живея, но сега вече не аз живея, а Христос живее в мене.
И ако ви позволите на Христос да живее във вас, Той ще търси Гецемания. Ако позволите на Христос да живее във вашия живот, Христос ще каже: Миро, преди да направиш това, отивай в Гецемания. Преди да отидеш при Ирод, отиди в Гецемания. Преди да отидеш на кръста, иди в Гецемания. Няма да издържиш този кръст. Трябва ти Гецемания. Отче, не моята воля, но нека твоята воля да бъде. И там трябва да умреш. Твоето аз трябва да умре. Твоето аз, което казва: не е важно какво мисли Бог, важно е какво мисля аз. Не е важно какво иска Бог, но важно е какво аз искам. Колко от вас сте кандидати за жълта книжка? Имам предвид, колко от вас ви се случва да си говорите сами, на ум. На глас вече сте на 100% кандидати. Но примерно на ум така. Нещо някой ви ядоса и ви цял ден, нали, провеждате въображаеми разговори. Нали, дори се ядосвате за неща, които все още не са се случили. А някои са стигнали и до вербални разговори с въображаеми приятели. Ако това, изкуство сте го усвоили, искам да кажа, нямате никакви проблеми. Просто вместо да говорите с себе си и с въображаем приятел, говорите с Исус. Да, вие не го виждате, така че той влиза във формата на въображаем приятел, но си представете и вярвайте, че той е до вас. И го питате: Господи, аз мисля така, а ти как мислиш? Господи, пастор Мир го няма, пастор Васко го няма, пастор Валя го няма, Ицо го няма. Няма кой да ни види. Господи, какво мислиш? Днеска бях така много изнервен на работа. Шефа ми ядоса, на работа ми ядосаха. Имаше един, той идва в нашата църква. Ма никой му го търпи този. Не го знам какъв християнин. И не знам, защо пастор Валю му позволява даже да е в служение на този човек. И толкова много ме ядоса. Този пастор, той няма ли очи на главата си да може да види, че този човек, той си е буклук просто. И толкова много се ядосах. И сега съм на път към къщи, изнервен съм, жената ме чака вкъщи, децата ме чакат в къщи. И пътя ми към къщи минава точно през кръчмата. Библията пише, че може да пием по-малко, но да не се опиваме. А само малко. И така да ми олекне, нали, да се успокоя, да се успокои така нервната система. И тогава аз не мисля, че Боже, това твоята воля ли е да отида нервен вкъщи? Не. Твоята воля ли е сега аз да си изкарам всичкия гняв на жена ми и на децата ми? Не. Значи твоята воля е да мина през кръчмата тогава. И да си успокоя душичката. И тогава заставаш. Да, но пастора пък каза, че трябва да разпъна себе си. Трябва да отида на кръста и да позволя на Исус да живее в мен.
И каза, че този начин на живот се живее по този начин, разпъването на аз, като отида в Гецемания. И трябва да се моля с тази молитва сега. Моето желание е да отида в кръчмата. Моето желание е да отида в казиното. Моето желание е да отида при чужда жена. Моето желание е да открадна. Моето желание е да измамя някой християн. Ти знаеш, че не мога да легна и да заспа спокойно, ако не измамя някой. Това е моето желание. Това е нещото, което е вътре в мене. Знаеш ли, че има и законен начин да го измамя и закона да ме защити. И даде, ама ако направя това, все още съм жив. Ако направя това, все още не съм умрял. И това пастора каза, аз трябва да умре, за да може Христос да живее. И стигаш до този най-важен момент, кулминационен момент. Но, нека не моята воля да бъде, но нека Твоята воля да бъде. Това е основата да живеете праведен живот. Това е основата, в която да може да живеете този праведен живот. Така че не концентрирайте цялото си внимание върху изневярата или прелюбодейството, или кражбата, или лъжата и всички тези неща. Те винаги ще се въртят около вас. Дявол винаги ще каже, погледни тази жена, погледни този мъж, виж това нещо, виж, то си ти пресече пътя, вдигни прозореца, крещи му, викай му, слез от колата, набий го и така нататък. Дявол винаги ще говори тези неща. Набий жена си. Това си е балкански нрав, това е нормално, това е в нашите традиции да си бием жените. Ако ти не си наби жената, ти никакъв българин не си. Един ден идва... Ти се стане си българин. Затова Данилата би. Не е ли? Добре. Един ден една млада дама ми каза, пасторе, няма да бъда лицемер, не мога да живея този християнски живот. В училище изкушения. Ако знаеш какви хубави момчета имаме в нашия клас. Изкушения навсякъде, на улицата, по заведенията. И този живот, времето, в което сега ние, младите хора, живеем, е толкова премамлив, толкова изкусителен. Не знам при вас как е било едно време, но сега просто е навсякъде. И аз не искам да бъда лицемер, защото когато отида в църква и се чувствам пълен лицемер. Защото обещавам на Бога и вечерта знам, че съм в някой бар, в някой дискотека, ще бъда пияна, заляна и няма да знам с кой ще се събудя на сутринта. Не искам. И затова решавам да се отдръпна от християнството и един ден, когато света стане друг, ще започна да следвам Господа. Така че християнството има твърде много изисквания. Не пий, не пуши, не прелюбодействай, не гледай жените, не гледай това, не пипай това, не идвай с къса рокля, еди си какво си, на плащ не ходи, на това не прави, с забратка бъди, когато трябва да се молиш. И много неща, нали? Твърде много неща, които ме дърпат назад. И дойдох да ти кажа, че напускам вярата. И аз оцених тази нейна, как да кажа, честност. И аз много често съм много искрен. И казах, знам, че си млада, но можеш ли да пазиш тайна? Тя не можа, тя мисли, че нещо друго ще й каже. Аз си казах, можеш ли да пазиш тайна? И тя каза, какво общо има с това? Не, искам да те, преди да продължа, трябва да ми кажеш, можеш ли да пазиш тайна? И тя казва, мога. Можеш ли да пазиш тайна с цената на живота си? Тя казва, мога. Аз се погледнах и казах, и аз не мога да го живея този живот. Да не си мислиш, че съм от желязо. И аз съм изкушаван. Много неща в този свят, ако им дам място, и на мен ми харесват. И аз съм изкушаван. Ти какво си мислиш, че на мен не ми са? Пий ми са. Знаеш колко пъти искам се напия вечерта и да забравя за всички неща, които се случват в живота. Искам да се напуша маяката.
Искам да се надрусам някой път, ама яката. И тя каза, какво? Тя беше много изненадана. Тя каза, но ти си пастора. Ти си проповедника. Казах, да, но аз съм направен от същията глина като теб. Също като теб, плът. Всички хора сме направени от плът. Всички имаме копнеж за грях. Всички имаме копнеж. И много пъти, някой път идвам и да кача някой в багажника да го возя. Идвам и някой път да го шамаросам някой път някой. И тя каза, ама и ти ли не можеш да се справиш? И аз казах, не мога. И го научих преди много време, че не мога, но намерих някой, който може. И това е Исус Христос в нас, надеждата на славата. Само Той може. И никога няма да можеш да го преживееш и да го надживееш, нито сега, нито когато старееш. Не си мислете, че старите хора нямат изкушения. Не си мислете. Но ако ти си готов да умреш, Исус ще покаже пътя. Ако си готов да умреш за това Исус ще дойде и ще преобрази целият ти живот. Така че не само пренесе Той греховете ни на кръста, но Той също те носи в твоите моменти на победа и Той е твоята сила в твоята слабост. Но трябва да кажеш, аз съм слаб, аз не мога. Исусе, елай ми помогни. Имам изкушение. Исусе, елай ми помогни. И точно това имаше Павел, когато той каза, че се е разпънал заедно с Христос. Така че Павел беше мъртъв за греха. Ако ти си мъртъв, дявола не може да те притеснява. Аз знам, че ви се страхувате от гробищата, ма няма нищо страшно в гробищата. Защото и дявола няма работа там. Дявола не се занимава с мъртвите. Той се занимава с живите. Така че виждали сте някога някакъв мъртъв труп. И можеш да скочиш върху този труп, можеш да го биеш, да го налагаш, да му скубиш мустаците, да му биеш шамари, да плюиш върху него, да го удариш с камъни и да му кажеш, ти си най-грозният, ти си най-лошият, ти си мръсник, ти си лъжец, ти си подъл, ти си ужасен, ти си непоносим. И ако е заспал с усмивка, не помръдва. Няма никаква реакция. Така че той няма да ви каже нито една дума. Той няма да каже, как ти ми говориш така, бе? Бе, ти ме обиждаш, бе, брат. Може да правиш всичко с този мъртъв човек, той няма да трепне нито мигла. Може да правиш всичко, което искаш, а той просто ще си лежи, той там ще си лежи мъртъв. И може би това е твой проблем. Все още не си мъртъв. Време е аз да умря. Време е аз не искам да се моля да умря. Време е аз не искам да служа да умре. Аз не искам да правя това. Не си мъртъв. Забравете го. Така че това не е греха. Вие трябва да отидете на кръста. И трябва да умрете за себе си там. Да умреш за този грех. И тогава да оставиш Исус Христос да живее. И 1 Коринтияни 15:26 казва така: последният враг е смъртта. Но днес не се говори много за това. Хората обичат да избягват тази тема. Но ти ще умреш не истинският ти, не плътта ти, не истинският ти живот. Но смъртта не може да докосне твоя истински ти. Ти имаш вечен живот, защото който има сина, има този живот. И може да се изнесем от тази стара къща, нашето тяло, но да отсъстваме от тялото означава да присъстваме с нашия Господ. И Павел казва: о, смъртте, къде е победата ти? Къде е живото ти? Гроб, къде е твоята победа, казва Павел. През целия си християнски живот Павел не можа. Аз не мога да повярвам, че той вярвал, че той ще бъде, очаквал да бъде убит. Той беше влюбен в Исус и бе приветствал смъртта във всяко едно измерение. И неговото отношение беше: аз искам да бъда с Него.
Той е всичко, което искам. И когато прочетете историята за живота на апостол Павел в книгата Деяния, ще откриете, че той е претърпял корабокрушение, той е бил 4 пъти бит, по едно време оставен да умре. Имало молитва за неговото възкресение. И много рано в своя християнски живот той е бил спуснат от градската стена с кошница, за да избяга от заплаха, от смъртта. И той каза: умирам всеки ден. Петър беше същия проблем. Апостолите имаха същия проблем. Те бяха много близко до смъртта. Нека хвалението да излезе. Но всеки един от тях казваше това становище: никой не може да отнеме живота ми от мене. Защото моят живот е свързан с Христа. Чуйте, Римляни 6.23 казва: защото заплатата на греха е смърт. И ако извършите грях, наградата на този грях е смърт. А Божията награда, какво означава думата дар? Означава също награда. И този стих продължава, нека да го видим на екраните. А Божия дар е вечен живот. Какво е Божия дар? Каква е Божията награда? Вечен живот. Грях, болести, изкушение, страдание, смърт, лъвове, мечки, врагове, неприятели, лъжци, мошенници, измамници, пияници, убийци. Животът ни тук преминава в присъствието на нашите врагове. И точно там в присъствието на тези врагове, точно след най-големия разврат, точно мястото, където се случват най-ужасните неща, ти ще светиш. В Америка наричат Лас Вегас греха, града на греха. Но точно в сърцето на този град на греха има праведници, които светят. Има църкви, които се събират всяка неделя и отдават слава на Господа. Точно там. Така че, за да бъдеш праведен, не е необходимо да си далеч на километри от греха. Но ти си в средата на този грях, в средата на този проблем, в средата на тази буря. И ти си защитен от Господа. И нашия овчар, той приготвя трапеза в присъствието на неприятелите ни. Точно пред нас. В присъствието на нашия най-голям враг. Имаме два големи врага. Нека ви кажа, враговете ни не са проблемите. Врага не е болестта. Врага е греха. И втория най-голям враг, който ние имаме, за който Павел говори, това е смъртта. Но Бог победи и греха, Бог победи и смъртта. И взе ключовите на смъртта и на ада, за да може дявол да няма ключови, с които той да те заключи. Всичко, което трябва да направите, е да дойдете на тази вечеря и той ще се погрижи за всички ваши врагове. Нека да се изправим. Скъпоценни Татко, ние се молим в Твоето свято и съвършено име, Ти да благословиш, Господи, всеки един от нас. И Ти да излееш, Господи, Твоето славно, свято присъствие точно сега. Точно сега. И когато видим нашите врагове, когато видим мечки, вълци, лъвове, тигри, леопарди, крокодили и всички тези ужасни неща, всички представители на греха и на смъртта, всички и множество планини от проблеми и трудности и неприятности в нашия живот,
Нека да можем да бъдем в нашия мир, в нашето спокойствие и да се насладим спокойно на храната, която, Господи, Ти даваш на всеки един от нас. Защото ние не търсим протекцията, но ние търсим този, който дава защита. И ние не търсим, Господи, това, което може да ни предпази от греха, но ние търсиме, Господи, източника на това как да живеем свят и праведен живот. И този източник е кръста. Не само Исус трябваше да отиде на кръста, но и аз трябва да отида на кръста. Трябва да сложа моето аз там. Трябва да сложа моето аз там. Трябва да сложа моето ще бъде както аз го искам, ще бъде както аз го искам, ще бъде когато аз го искам, ще бъде по моя начин, ще бъде моята воля, няма да бъде Божията воля. Това трябва да бъде разпънато на кръста. И Господи, научи ме, нека да създам тази рутина вътре в себе си. Нека да създам този навик вътре в себе си. Още от отварянето на клипачите ми, аз да търся Твоята воля, да търся Твоето присъствие. И да казвам, още от сутринта, вместо да отивам в кухнята веднага, нека да отида в Гецемания и да седна там в Гецемания. Ако трябва пот, нека да има. Ако трябва, нека да има кръв. Ако трябва тази сутрин, нека да разпъна моята плът, която казва, не се моли. Отиди, пий си кафето, хапни си закуската, чуй световните новини. Но тогава, Господи, аз съпротивявам себе си. Аз поставям себе си на кръста и казвам, не моята воля да бъде, Господи, но нека Твоята воля да бъде, Боже. Аз искам да ме отмине молитвата тази сутрин, искам да прескоча тази молитва тази сутрин, но нека не моята воля да бъде, но нека Твоята воля да бъде, Господи. В мощното име на Исус, във всяка ситуация, във всяко нещо, изгради, Боже, святи душе, този навик вътре в мене. Винаги да търся Твоята воля. Винаги да търся Твоята воля. Когато гняв се надигне в мене, нека търся Твоята воля. Когато омраза дойде в моя живот, нека търся Твоята воля. Каквото и да дойде в живота ми, научи ме на тази тайна да живея винаги в Твоята воля, да търся винаги Твоята воля. Нека да стана малко мъдър. Нека мъдростта да нахлуе в моя живот. Защото Ти казваш, че началото на мъдростта е страх от Господа. Нека да имам страх от Тебе, нека да имам респект от Тебе, нека да има уважение, Господи, от моя страна към Тебе, Господи. Нека да помъдрея малко в мощното име на Исус. В мощното име на Исус. Защото това е началото на мъдростта. И началото на святия живот. Това, което спира всеки грях. Това, което спира всяко едно изкушение. И това, което спира всички ужасни неща, които идват в моя живот. Е Гецемания. Не моята воля да бъде. Но нека Твоята воля да бъде. И вече не аз живея, но Христос живее в мене. Христос живее в мене. Халелуя! Искаме да ви благодарим, че днес сте с нас. Не подценявайте влиянието и въздействието, което може да имате в живота на някой друг. Винаги искаме да ви благодарим. За вашето даване, за щедрата подкрепа, помощ, която влияе на хора по целия свят. Писанието ни казва, че светът на щедрия става все по-голям и по-голям. Бихте си помислили, че ако дадете, ще станете по-малки и ще имате по-малко. Но това не е начинът, по който Бог работи. Когато продължавате да го почитате и слагате на първо място, вярвам, че ще видите вашия свят по-голям. Ще имате повече способности, повече възможности, по-добро здраве. Просто ще видите добротата на Бог по нов начин.
Виждали сте го в миналото, но нищо не сте видяли все още, така че продължавайте да бъдете верни. Ние не даваме, защото трябва, но даваме, защото искаме. Даваме, защото обичаме Бог. Даваме, защото сме благодарни за всичко, което Той прави за нас. Аз вярвам и декларирам днес, че Бог ще отвори врати за вас, които не можете да отворите сами. Той ще докара възможности, бизнеси, договори, вашите способности и таланти ще се увеличат. И ще видите вашия свят да става все по-голям и по-голям. Благодарим ви за вашата щедрост.